Беше много съм доволен днес. Знам за тебе, че ма. Не, аз нали ти казах, че за което се извиних, поне че мрънкам. Това що ни светна? Има ли? Не снимай как гледахме назад телефона. Щехме го полеме толкова, иначе е по-добре. Да, с потна трътка. Сега ще гледаме как ще го отключим впред. Там паднат пътъците върху пътя, случайно да не се пътнека. Да. Пътъците или папуците, нали знаеш